Как Funko Pop се превръща в бизнес за милиарди? През 1998 година един фен на винтидж играчки решава да започне свой собствен бизнес. Неговото име е Майк Бекър, а бизнесът му стартира в собствения му гараж в САЩ. Първата фигурка, която той произвежда, не е точно фигурка, а по-скоро играчка на рекламния герой Big Boy. Той я пуска на пазара за скромните $5. Обаче брандът Funko Pop започва малко по малко да се развива, все повече лицензирани фигурки на ресторанти и на всякакви други марки искат именно Funko Pop да създаде и тяхна такава. От каталози, през магазини, стигат до сайт, онлайн магазин и все повече успехи и печалби. Как издържа всичко това толкова много поръчки от целия свят? Ами разбира се, с правилен и надежден хостинг. Днес Funko Pop е навсякъде с годишни приходи над $1 милиард. И разбира се, не може да отречем креативността и постоянството на Майк Бекър, но разбира се пък и не може да отречем и добрия хостинг.